Добре дошли отново, светли душички. Вие сте с Butterfly Tarot. Сега съм подготвила една тема. На какво е готов за вас любимият човек? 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 Какво е готов за вас любимият човек? Така. Готов е да изясни ситуацията с вас. Готов е да дойде и да реши ситуация, в която е давано на няколко места. Някой е давал на семейства, на деца, на други хора, са се замесили в отношенията. Ситуацията е била неясна. Готов е да дойде и да започне от начало. Да има комуникация, да има много страстно начало, да работи върху отношенията, да приключи с тайната. Тук може да има и таен конфликт, но е готов да дойде да изясни ситуацията с вас. Да постъпи сериозно, отговорно и като мъж на място. Той не иска да ви пусне. Вие за него сте ценни. Готов е да приключи с това да позволява на други да се месят в отношенията, да взима, да смокти кой какво е казал. Готов е да балансира отношенията помежду ви.
ако по някакъв начин е бил небалансиран в отношението си към вас, готов е да ви поднесе своите извинения. Искрени. Ако тук имало някакъв край, готов е да разреши тази ситуация. Готов е за ново начало. Готов е за преосмислене тук. Нещата ще се променят. Ще покаже любовта си към вас и сериозните си намерения към вас. Готов е да даде шанс за развитие стабилно на вашите отношения. Дори тук да е имало замесени хора, може би някъде на път, дори да са замесени били повече хора, които са нанесли разочарование за вас и да има бедност в отношенията, готов е да разреши този конфликт, този проблем. Ако има тук тежест и отговорност, готов е, ако е бил семейен, да се разведе също и да даде стабилно начало. Ако случайно има дете и му е трудно, ще намери възможност и ще търси шанс за действие към жената, която го привлича. Жената, която е магнетична, красива, харизматична, индивидуалистка. Готов е да продължи към промяната. Промяната да излезе от, ако са тук повече хора замесени в отношенията, да излезе от тази ситуация по емоционален път и да работи за развитие на сериозни отношения. Ако пък случайно може да има и друг процент, при който вероятно е мъж, който си има семейство, ще се върне при семейство си. А има и такъв процент, който е по-малък. И тук мъжът ще се върне към семейството си. Но тук мъжът, за каквото питате, по принцип е доста решен да гради сериозни взаимоотношения, да забрави за това, което е било, да изясни ситуацията и да гради семейство. Това от мен. Благодаря ви за всичко. Всичко най-хубаво ви желая.